От всички номинирани наградата се връчва на деканът на фармацевтичния факултет София, професор Николай Ламбо. Моля да го приветстваме. Уважаеми колеги, дълбоко развълнуван приемам тази награда от Българския фармацевтичен съюз като една оценка за моята професионална работа. По-скоро я приемам като едно отличие за изключително добрите връзки между фармацевтичния факултет и фармацевтичния съюз. Ние винаги сме работили в една посока за издигане престижа на фармацевтичната професия. Направихме, смятам, немалко добри неща, но за съжаление някои не можахме да довършим до край. Нещо, което смятам, че ще може да направим в следващите години. Благодаря и приятна вечер!